90 деца и ученици от всички школи по изкуствата към ОДК Пещера се включиха в коледния спектакъл «Надежда в светлината». Със своите невероятни изпълнения те развълнуваха всички присъстващи, които бяха дошли на празника. Светлината предвожда надеждата или се опитваме да чрез светлината да преразкажем Коледа и Рождество Христово още от самото раждане в Витлеем през празника на нашите деди Бъдника и светлината в Бъдника до съвременните времена, в които украсяваме пишни коледни украси и елхи. Спектакълът, наричам го спектакъл, защото в него ще участват над 90 деца и ученици от центъра. Той е комбинация от много танци, много песенно творчество и най-вече от театър. Тоест сме комбинирали школите по театралните изкуства, хореографските школи и пеенето. Какво искате да пожелаете на всички по случай тези светли празници, които предстоят? Пожелавам най-важното, разбира се, здраве. Здраве във всеки български дом. Да следват светлината, тя ще ги отведе до надеждата и много-много късмет. Весели и щастливи. Над месец и половина се приготвяме за това събитие, но както винаги съм твърдяла и сега ще го кажа, аз имам най-добрия екип. Своята благодарност за работата на образователната институция изрази и кметът на община Пещера Йордан Младенов. В най-светлия месец от годината, в навечерието на Коледа, на Нова година, сме с нашите малки приятели от ОДК, които съм сигурен, че ще ни изненадат, ще покажат всичко, което те правят и с което са правили през годината, с което ние са гордени. Защото само за не само тази година, но всяка година виждаме как ОДК живее, как надгражда всичко постигнато и ние се гордеем и продължаваме да ги подкрепяме. Предстоят още така редица инициативи. Да, предстоят редица инициативи в културния календар на нашата община до края на тази седмица. Една натоварена седмица, но пък и много емоционална. Светла, с поздрави за здрава, така добра година, която ни очаква. Препълнената зала аплодира изпълненията на талантите, които заредиха публиката с много настроение. Децата представиха тематични коледни песни и пресъздадоха различни обичаи, свързани с най-светлите празници.